Пътека на красотата в природата. Загледани в Деветашкото плато, каньонът, сметището с най-красивата гледка. Големият завой на пътя между селата Крушуна и Карпачево е място с приказна гледка, но и с интригуваща история. Стигайки до него, ще се убедите с очите си в красотата и богатството на природата на Деветашкото плато. Редки птици, диви животни, цветя и билки и незабравими залези. Историята на погледното място каньона разказва за това колко е важно да познаваме природата, но и да осъзнаваме огромната си отговорност към опазването на всяко кътче от нашата планета. Не пропускайте да спрете на големия завой между Крушуна и Карпачево. Очаква ви място за съзерцание и познание. И не оставяйте нищо, освен отпечатъци от стъпки. Преминете по пътека на красотата в природата, загледани в Деветашкото плато, и посетете погледното място каньона.